Днес ще си говорим за мъжките модели в констелациите и как те се отразяват на момчетата. Детските модели, които ние наследяваме и възприемаме в семейството си, оказват огромно влияние върху нашата идентичност, решения и взаимоотношения. Ето защо констелациите са мощен метод за изследване на тези модели, които разкриват скритите семейни динамики, които формират мъжката идентичност. Те ни помагат да разберем как тези модели влияят върху нашите взаимоотношения, работа и личностно развитие. Какво представляват мъжките детски модели? Мъжките детски модели са свързани с начина, по който момчетата възприемат ролята си в семейството и света на база взаимодействието си с бащата, който е символ на авторитет, подкрепа и мъжественост, майката, която е източник на емоционалната връзка, грижа и сигурност, другите мъже в семейството, дядовци, братя, чичовци, които служат